гостолюбни предложения по Коледа заслужава си. От понеделник в Lidl чабата за 99 стотинки, свински джоан за 6,99 стотинки килограма, печено свинско филе за 4,49 стотинки с Lidl Плюс, 8 броя бира за 9,49 стотинки и 40 броя тоалетна хартия Милде за 23,99 стотинки. Lidl заслужава си. Един супер с по-силна формула за по-добър ефект. Летището в Брюксел е затворено заради дрон, съобщи агенция Reuters. Има и полет за София, който е задържан. Вие сте с късните новини на BTV. Аз съм Константин Динчев. Здравейте! Започваме с акцентите. Първите български евробанкноти в обращение още на 1 януари. 20% по-ниски сметки за парно заради изгрешената формула за сградна инсталация, пресметна омбудсманът. Възможно ли е това? Жителите на цял блок напускат домовете си заради опасни пукнатини. Ето тук представя между нас се вижда светлината от старата в съседния апартамент. Предлагаме за далече малко на топо. Скопие реагира с огромно разочарование на доклада на Европейската комисия, която констатира, че Северна Македония не изпълнява ангажиментите си по пътя към присъединяването към Европа. Хит сред ученици по целия свят се превърна в дума на годината. Летището в Брюксел е блокирано заради забелязан дрон. Спрени са всички полети. Дронове са забелязани и над летището в град Лиеж. Поради опасения за сигурността са преустановени полетите над летище Шарлеруа, където кацат нискотарифните авиолинии. Летищните власти в Брюксел обявиха, че няма яснота колко време ще продължи извънредната ситуация. На летището има блокиран полет и за София. Той е трябвало да излети в 20 часа и 20 минути местно време. Според сайта на летището, самолетът се приготвя за излитане. Поради същите причини през септември временно се наложи затварянето на летищата в датската столица Копенхаген и в Осло в Норвегия. И останалите водещи теми от деня: финансовият ритм на Европа у нас заради еврото.